Здравейте хора, аз съм Геймер 2017, това е Стани Беге. Да, да ви съобщим, че ще пуснем едно видео след няколко минути, не знам, като го направим. И абонирайте се за неговия канал, също и за нашия. Стани Ако Беге. Искате да разберете как се казва нашия канал, гледайте и ще разберете. За да се абонирате, ще оставим един линк за неговия канал. И да, също, ние двамата си правим клипчета. Клипчета, нали, канал. И да, добре. Да. Айде, чао. Айде, чао.